В момента се намираме в Германия, Бремен. Тук зад мене е Ватафронта, пред мене се намира реката. Реката, в момента отдалече виждаме едно корабче. Минава, пресича. Виж колко красиво направено. Виж, там е дискотека, май. Давай, гледай. Виж. Тук го направи си едно се намираш на плаж. Що вятър? От кораба ли да се разигра вода? Да, получава се вън. Я да го видим. От него то тежи да еба него това, Той изглежда като малък, ама е дълбок, да. Това е шлеп, бе. Че е дълбок. Ами да, бе, той е носи такова. Да, бе. Въглища. Въглища, баласт, трапяца. Да, бе, той е шлеп, бе. Вижте колко красиво е, Мими. Я гледай. Що красиво направено. Гледайте колко красиво. Мими! Ей! Хареса ми нашата държава. Хареса ли ти това? Абе, горе-долу спа. Дърга, ама запазене. Ей, има хляб по нея. Виж как само дърпа леко със сламката. Много хляб. Виж как лекичко, като само прави зиги. Ама няма как. Ще има Балкан турист. Виж вирдечката долу. Другия голямия шлеп. Това ще е дълбоко, Голям шлеп. Татка минава другия. Чайката насреща. Я. Чайка. Още един шлеп, още по-голям. Минава. Голяма красота. Липсва ми държавата им България, но Германия се става Германия. Виж, ти залеза, Много хубаво ти залез. Гледай. Ау, супер. Няма, ще снимам те отстрани. Какво правиш там? Няма свирката, няма. Няма снимай мене, де. В момента правя видеозапис. Да, седна аз малко те. Тръжа. Тъй, можеш ли да натиснеш нещо? Няма да натисна. Така. Лагай, заспивай. Охо, то било чудесно. Здравейте.
Как сте? Браво, вижте. Играт си. Жезлонги се снимаш. Нас снимай морето. Да видят. Аз съм скарал нататък. Че ти да снимате, че има кефи. Е това. Дала вътре ще влезе. Не, ти има кефи. Е това. Б, Б, хуб. Тюркия. Че оттам ли минаш? Еш палмичка. Ей, Мими! Няма си до това. Искам до палмата. Да си направя някакво клипчето. Мислиш? Да. Ще в момента така се нагласили, оттам има от лявата ни страна, долу. Там е с пясък, има пейки с масички, насреща се намират. А тук от дясната ми страна е като бачи, нещо като плащ, да? Е сега, като плащите, които го направили. И с такива столчета за сядане. От самата страна бар, значи за кафета, всичко направено с големи екстри. И измислено по тяхния добър стандарт. Някой се забрал чак горе чашата. В момента влизаме в това. Не е по-красиво. Всички националности кухни. Да. Ти кухни? Националности кухни. Те ли? Да. Виж колко красиво направено. Гледай каква голям плазма. Тъй като я гледам, 5-10 метра лезе.